Здравейте! Това е следващото видео, свързано с процесора Q4. Направих няколко подобрения напоследък. Тук е схемата. Повечето са... Всъщност това е оная схема, дето последно я бях публикувал във форума. И това всъщност е първата част. Това тук е входа от ето е тия копчета, които всъщност представляват програматора. Имаме тук един буфер, броячи, това е паметта, дето се съхранява програмата, и тук още няколко допълнителна логика. Тук има една част, която липсва, наскоро ще я сложа. И това ще бъде другата част, която е апаратната част, акумулатора, логическия блок и другите буфери и допълнителни работи. Така. Да го видим сега как работи. При първоначално стартиране броячите са на единица, т.е. на 255. Това всъщност показва адресната шина. Тия два бутона, този бутон е за задаване на адрес чрез тия ключове. Този бутон е за задаване на стойност на адреса. Средният бутон е клока. Така, ето сега сме на адрес 000. Искаме да го зададем. Адресът е зададен. Може да се сменя, разбира се, на други. Например 3. Ето, задава се. Който и да е. Така, ако искаме стойност, натискаме този бутон. Това всъщност е вързано на нулата на този декодер, който всъщност е следващата част. Това е декодера на инструкциите. Той е вързан към първите 4 бита на шината, която е ето тази. И този бутон всъщност може да зададе ето. Задава диода всъщност да угасне. Той угасва, защото сме вече отишли на този адрес и той е мултиплексор. Го изключва. Ако зададем нещо друго, той ще светне, нали? Защото вече не сме на тази стойност. Всъщност това нещо ще декодира самата програма, инструкциите, които ще бъдат 16 на брой, понеже шината е 4 бита. И общо взето това е за сега. Не кой знае колко направено, кой знае колко много работи няма. Това ще бъде, може би, панела. Разчертал съм го. Плексиглас. И това е за сега.